Вие гледате Комбина. Рязък завой обаче ще направим с късия разказ на Мария Йотова днес. Какво е да видиш лицето си върху кутия цигари? Две семейства разпознаха близките си на снимките върху цигарените кутии, които всъщност трябва да отказват пушачите от вредния навик. Странното обаче е, че става въпрос за една и съща снимка и че освен тях и още един германец е разпознал на същата снимка. Кои са хората върху снимките и може ли твоята собствена снимка върху кутия за цигари да те откаже от пушенето? Вижте. Сигурен ли си? Убеден съм беше. Това е Митко и той твърди, че на тази снимка е той. Сигурен ли си? Виж как на то ушите са му палко по-долу, на него е са по-нагоре малко. Абсолютно ли си ти? Не може да е той, бе. Гледаш какъв нос има той, са ти ли? Абсолютно не може да съм съгласен, че е той. Виж, че не е бърз. Сега има право на мен. Ти продължаваш да си сигурен, че си ти? Абсолютно. Димитър се разпознава на тази снимка на цигарените кутии. 54-годишен немец смята, че той е изобразен на същата снимка, след като е претърпял мозъчна операция. Семейството на починал от шарка мъж пък е убедено, че човекът от снимката е техният съпруг и баща. И така, кой е човекът, чието окаяно здравословно състояние трябва да изплаши пушачите до толкова, че да спрат да пушат? Първият път ги видя сестра ми. Тя ми се обади, която малко, не малко, ми доста шокирана ми се обади и каза: брат ми, защо позволяваш такива неща? Аз викам: не съм позволявал на никой. Вика: имате на снимките на цигарите, при което аз си закупих цигари и действително видях снимката. И като я видя? Ми шок е, да ви кажа. Шок. Не е приятно, защото все пак аз имам деца, имам роднини, имам приятели, които и те са шокирани от това нещо. Като използван се почувствах. Смятам, че това е с... е зловещо да се пускат такива неща. Майка ми пиехме кафе и дойде леля ми. Тя взе цигарите, моите цигари, личните моите цигари, и ми ги хвърли на масата и каза: виж това, виж, на кой ти прилича това, на кой, я кажи ми. Това е баща ти. И аз вече оттам поудех. Бях ужасена. Ужас, ужас. Това нещо на баща ми да го сложат на такава снимка. Най-близкият ми човек в последния му ден да го снимат и да го сложат без да ме питат. Това е извратено е. Много пъти съм си купувал цигари с моята снимка. Опитах се даже един път да я върна. Искам да викам друга, защото на тази сама снимка. Тя вика: верно сте вие, но съжалявам, няма друга кутия от този. Изели си я? Взех си я. Изпуши ли си? Да. Беше ли ти кеф да си я изпуши? Значи ме ми е кеф каквато и да е цигара да изпуша. Мен няма да ме спре снимката на кутията. Дори твоята? Да. Случвало се да си купувам цигари с снимката на баща ми. Дори в нашия магазин почти всички цигари са с тази снимка. Но хората няма да спрат да пушат заради една снимка. Просто изхвърлям кутията. Сменявам я с друг, на която не е той. Защото не мога да го гледам това нещо. И двамата мъже са имали престой в болница и са били интубирани, както човекът от снимката върху цигарите. Претърпях операция на щитовидната жлеза, при която се получиха едни осложнения и се наложи да бъда интубиран и да бъда с тази тръба, която е на снимката. И мислиш, че тогава са те снимали? Имаш ли спомен някой да те е снимал? Ми нямам спомени да ме е снимал. Даже и съпругата ми, която се ме обгрижваше, тя каза, че не е давала разрешение някой да ме е снимал. Преди 3 години бащата на Виолета се разболява от чарка. Месец по-късно умира, а дъщерята обвинява лекарите в дупница за смъртта на баща си. Един ден се почувства зле. Той отишъл в бърза помощ и му казали, че е бил болен от шарк и да се прибира в дома и да се маже със спирт. Продължение на седмица той си седе в дома, маза се със спирт и всичко беше, да кажем, добре, с изключение на това, че повтаряш, че постоянно го боли глава, като виде, че не му минава и пак отиде. Казали му същото нещо.
през тези две седмици и той се е мазал само с спирт? И никакво друго лечение? Никакво. Когато се прибрах у дома, той беше в транспортна болница в Дупница. Беше изпаднал вече в кома. Трепереше целия. Беха го умотали с оцет, моля ти се. Само и само да би свалил температурата. 5 дена след като вече беше там, почнаха да звънат на коя ли не болница в София, за да може да го приемат и да му спасат живота. Но нито една не поиска да го вземе. Нито една, нито Пирогов, нито никоя. Защо? Защото бил с шарк. Само окръжна болница се съгласи в София да го вземе, но вече беше късно. Така ни казаха. Ако сте го довели по-рано, са могли да направят нещо на 10-я ден. Е починало в 1 часа през нощта. Но никой не ни се обажда. Никой не ни казва, че той си отишъл. Ние се обадихме на другия ден и те... Ами вие не знаете ли, той почина. Е... Аз как че знам? Как че знам? Просто шок. Шок и ужас. Кога предполагаш, че е правена снимката? И къде? Предполагам, след като е махнато това нещо от устата му, е след като вече е почина. Мислиш, че тази снимка е на починалия ти вече баща? Да. Сигурна ли си, че това е баща ти? Не съм сигурна. Нема как да съм сигурна, разбирате ли? Нема как. Докато не го видим черно на бело, че пише на документ, истински документ, че това е еди кой си човек. За мен е той. За мен е той. От Министерството на икономиката обясняват, че галерията със снимките е изработена по поръчка на Европейската комисия, а производителите и вносителите на цигари не избират снимки и текстове. Според Европейската комисия всички хора, които са изобразени на снимките, са били информирани и са дали своето съгласие да бъдат снимани. А всяка прилика с други лица е чиста случайност. Нека да е само прилика. Нека да е само прилика. Просто искам да ми дадат името на този човек. Нека да напиша, това е Петър Иванов, примерно. И аз знам вече, че това не е татко ми, ще се успокоя най-сетне. Това искам да знам. Кой е този човек? Името му. Европейската комисия отговаря, че вече е получила няколко запитвания от хора от различни държави, които твърдят, че те са изобразени на снимката на човека с респиратора. Самоличността на хората от снимките обаче не може да бъде разкривана, за да се запази правото им на личен живот. Ще продължим до край. Искам да разберем кой е този човек. Да виждаш най-добрият ти приятел и баща на снимка в последния му миг живот, няма как да го забравя. Никога. Тази история, възможно ли е да те откаже от пушенето? Интересен въпрос. Не знам. За сега не съм се отказала от пушенето. Не знам дали сега ще спрем да пушим или след 2 години, или утре. Не знам дали ще спра да пуша изобщо. Не мога да ви отговоря. И баща ми ме е питал този въпрос. Нема ли да ги махнеш тия цигари? Пак не съм му отговарала. Доста пъти съм спирал да пуша. Спирал съм поради здравословни причини. Ти в момента си на хемодиализа всъщност. Да. От 8 години съм на хемодиализа. В листата съм за чакащи, за трансплантация. Слава Богу, нито един път не са ми се обадили. Защо слава Богу? Не знам как ще реагирам. Ти го чакаш това, обаче се плашиш от това, така? Да, малко е замислящо, да ви кажа. Защото толкова години на хемодиализа, малко привикваш. Следващия момент една трансплантация пак променя живота. Но това не ме е спряло, примерно, да пуша. Да не би просто да си безотговорен към здравето си. Не мога да кажа, че съм безотговорен. Какво значи да си безотговорен към здравето си? Ами хората ще си кажат сега, той е в листата на чакащите, чака трансплантация, а пък пуши. Що не спре да пуши? Може би това ми е единственото удоволствие, което ми остана. Ограничаваш се с течности, ограничаваш се с храни какви да ядеш, ограничаваш се с пътувания и в един момент ти остава едно такова удоволствие да спиш и да пушиш евентуално. До края на Комбина ще видите Веселин Маринов с любов по време на избори.
Миролюба Бенатова представя бащата на Джон Терориста. Беше на върхът на щастието. Аз съм истински мъж. Държах най-сетни истински пистолет. Стрелях най-сетни истински патрони. Бърз и яростен. Асен Блатечки на 45. Ако романтиката в България има име, то името е Веселин Маринов, а началото е в полски тръмбеж. Той е най-лиричният съвремен български певец и се гордее с потеклото си. Ще си говорим за концертите, любовта и още нещо. Здравей! Много хубав анонс. Хареса ти. Хареса ми, защото думата романтика е дума, която присъства в моя живот, сантименталност. Не само в репертуара ми, останах такъв в характера си. Защо? Защото човек е такъв или инакъв. Той не може да се промени. И се радвам, че прозаичният живот, не романтичният, не ме промени в живота. И си останах такъв, какъвто съм бил винаги. Но виждам, че това не е качество и недостатък в днешно време. Така е. Да. Последното романтично нещо, което направи. За кого беше и какво беше? И това са малки жестове, които правя много често. Подаръци, изненади. Кажи ми едно такова нещо. Еми, не мога в момента. Да се сетиш. Да. Може би е било от вчера. Не мога да кажа. А най-голямото нещо, което си правил за... И тук влизам в много лични... В много лични неща от живота. Винаги сме си говорили лично. Да, така е, но до някъде. Нали сте... Добре. Може би най-голямото е било начина, по който поисках ръката на втората ми жена. Как го направи? Дълга история. Като да покажеш пистолет в първо действие и той никога да не гръмне. Да, беше наистина много. Песен и посветих. Изпя ли я? Записах я. Така се прави. И показах едно копче, което да натисне, за да я чуя. Тя разплака ли си? Да. Притесни ли се? Притесних ли се? Кажи ми, колко е опасна жената от трети ред на концертите ти? Колко опасна може да бъде? Ами, много. Защото една жена от третия ред, когато ти хареса, може да ти обърка, да ти наруши баланса и спокойствието в контакта с публиката, да забравиш текста. Но пък от друго на мен ми се е случвало и не знам, имам чувство, че нещо ме провокираш с този трети ред. Нещо съм казал някъде, сигурно. Да, казвам си. Защото реално е така. Но пък в такива моменти си казваш, че прозата на живота, проблемите не са те погубили, че виждаш още любовта, виждаш красивото, че днешната реалност може да има и такива чувства, да има любов. Кога разбра, че добрата фенка не винаги е добра жена? Добрата фенка... Ами, не съм го разбрал. Не съм имал връзка така до сега постоянно и да съм се разочаровал от жена, която ми била фенка. И двете ми жени, когато съм се женил за тях, не може да се казали, че са били много добри и големи фенки, били почитателки. По-точно бяхме заедно, заради чувствата. Казваш, че си забравил текст. Наистина ли си забравил текст? Забравил съм много често. Поглеждате и ти... За случката ли? Може да се случи. Случи ли се? Не се е случвало, когато съм виждал случая с жената, за която говорим. Но ми се е случвало, когато съм бил в началото на едно турне през пролета обикновено, когато представяме новите албуми, съм имал страхотни куриозни моменти, тъй като забравям текста на нова песен, а аз в такъв момент давам микрофон и казвам, хайде всички заедно, защото... А той никой не знае песента, тъй като тя е нова, да. И? Ами чакам, слушам музиката и докато... Ла-ла-ла и продължавам. Вдяна вече на къде как и се включвам. Самотата помага ли ти да си по-добър певец? Не, самотата в моя живот ме кара да работя повече. Да не се прибирам, когато имам възможност, а да си намирам още работа. И то само работа. Плюс това не е самота. Самотата е тежка дума. Аз не съм самотен. Просто живея сам в момента. И нямам жена до себе си, която да покажа пред света. И затова не се чувствам самотен. Имам много приятели. Дъщеря ми живее два етажа под мен.
Защото постоянно имам с кой да бъда и как. Досаден баща ли си? Питайте я нея. Смятам, че съм... Ходиш ли често да... Не. Как си? Не, какво не, става? Не, не, не. Питам първо по телефона. Удобно ли е? Да, удобно ли е? Как си? Имаш ли време? Кога? Но се виждаме всяка седмица. Тя много работи. Аз много пътувам също и така се разбираме. Обикновено събота и неделя обядваме. Заедно. Ти ли готвиш? Аз една и яйца не мога да направя. При живота само салата съм правил. И на това залягаш, така ли? Залагаш? Ами да. Долу-горе на това натискам здраво. 35 години на сцената. Как се промени? 35 години са много години. Много време е. Да. И то, когато беше 30 годишният юбилей, който съвпадаше с 50 годишната ми, така не го усещах. Все още смятах, че съм това момче, което всичко, което вижда, се хвърчи. Но сега вече нещата са много по-различни. На 35 години все съм така, се чувствам по-научен и подготвен и все по-често усещам, че съм и слаб в някои моменти, в които не мога да реагирам. Правилно. Да, защото ставам по-чувствителен. Кажи ми един такъв момент. Кое те вади от обувките? Ами, когато си в тези години, малко неща могат да те оплашат или да те извадят от обувките, както казваш. Предателството от мъжкото приятелство за мен е най... Значи, жените е ясно, случва се. Разделите са... Да, не те е разочаровал от Цветан Цветанов. Не. Не. Напротив, само съм впечатлен. Имаха голямо събитие, май беше в Арена Армеец. Участвах в него, да. И... В смисъл, предвизборната им кампания. Откриваше се кампанията. И ти беше там. И аз бях там. Нещото, което най-много така в личен план констатирах е, че когато се изправих на сцената и видях тези 12 500 души, си казах, ами аз след месец и половина имам концерт в тая зала. Как ще я напълня? Дали ще я напълня по този начин? Гласим едно уникално шоу с 13 човека оркестър, с сцена на 3 етажа. Ако не я напълниш, какво ще станеш? Ами ще фалирам. Наистина ли? Ами да, защото всичките разходи са на основата на приходите, които ще дойдат. И тъй като ми е първи концерт, надявам се да има и друг такъв, слагаме цялата си душа. Сега една голяма световна звезда идва, слагат подиуми, 5 лампи, но звездата, това, че е толкова голяма, пълни с 3 пъти по-скъпи билети. А ти имаш оркестър, балет, ще танцуваш ли? Малко. Ако се наложи? Малко, но за първи път. Така ли? Взимаш ли уроци? Ами почваме сега репетиции. А какви танци са това? На една песен, така се включва. Само на една балета, песен. Да. С балета. Да. Веско Маринов с балета танцува. Ама си като Ицо Хазарта с неговия балет. Не следях Ицо Хазарта, точно неговата творческа дейност. Уважавам го, защото е умно момче. Но просто не съм го виждала танцува. Да. Добре танцува. Не много, но добре. Страх ли те? От какво по принцип? Не, не, сега. От това, че тази зала може да те аз изяде. Винаги, може би думата страх не е правилната. Вълнувам се много. Притеснявам се много. Притеснявам се до последния миг. Значи в този концерт са ангажирани огромно количество хора. Ако зала едно е 4000 души, която ти си пълниш, която пълнеш 23 пъти, тази зала е 12 000. Значи всичко се умножава по 3. До вълнението. И притеснението. Разходите и приходите. Общо, взето си играл на всичко кос. Не е ли прекалено смело това? Амбиция? Мисля, че ми е вече време. Ако сега не направя концерт в тази зала, тя е трудна зала. Затова си обяснявам, че онези, които са правили, не повтарят. Един път... Камен Донев повтори 2 пъти. Това е друго. И Николина Чакърдъкова е повторила. Но това е друго. Говоря за нашите мащаби, поп-музиката, шлагерната. Тук има много голяма организация, техническо обезпечаване. Много е по-различно. Разходите са огромни. Значи при Камен е съвсем различно. Да. Както и при другите мои колеги, които са били. Кажи ми, сега имаш всичките тия възможности. Път с камиони пътуваш, 2 камиона. Техника, имаш много да. Техника, всякакви монитори и така нататък. На времето си взимал кредит. Фалирал ли си някога? Не съм фалирал. А това за фалирането също го казах така малко по... Но метап го казах, че ако не се напълни, тъй като разходите ще станат много по-големи от приходите, ако не се напълни. Но за фалиране чак... В началото имитирал ли си някого? Движение на сцената, начин... Имитирах, когато бях рок-аджия. Първите години с рок-група Импулс, когато 5 години бях
още като студент в консерваторията. Започнах с тях и тогава всичко беше българска музика, навсякъде. Сега не можеш да чуеш в радиата много българска музика. А тогава беше само българска и беше много модерно да имитираш западните песни, кого защото беше интересно. Ти? Дейвид Ковърдейл от Уайтснейк. Кое имитираше? Ами цялото му поведение. Аз бях с дълга коса, стойка, падания. Да не говорим за начина на пеене. Биваме. Аз в Германия 5 години съм пял и там също чуждите песни. Много ми отиваше Ерос Рамасоти да пея така в неговите тези малко легавения ета, ата, неговите, които са по-характерни. Кажи ми ти, след толкова години и на сцената, и с концертите, кое от малкия град не си отиде от тебе? Защото много пъти си казва, че... Всичко си е там в главата. Извън кариерата, ти може ли да те види човек да облъжва на из-за чорапи и да си затваряш лютеница, примерно? А не, аз никога не съм бил от тези и като дете, които чак пък всеки път се прави лютеницата. Обикновено имаше един голям такъв съд, който майка знаеше, че аз с пръст обирам всичко, което стане от лютеницата до последно. Най-вече и съм помагал при печенето с чушкопек. Ако говорим точно за лютеницата или за селските неща, които в мен... Кое си остана? Кое селско си запази? С което се гордееш? Защото всички сме тръгнали оттам. Ами, това е характерът ми. Такъв, че този недостатък да виждам преди всичко доброто в хората. Постоянно страдам от това. Все още си мисля, че хората преди всичко, когато общувам с тях, ще срещна добрината. Онова, заради което съм отишъл. Да няма подмолните. А днешният свят е много страшен. Всичко е интерес и хората станаха лоши. Казвам си го и друг път. Не те ли притеснява да пееш в предизборни кампании? Ето сега с ГЕРБ ти отдавна си казвал. Между другото, заговори се в жълтата преса, че си поискал 500 000 на БСП. Верно ли? Абе, стига така сега. Това са глупости. Какви са тия? Това са интимни подробности. Първо, да се обсъждат. Първо към БСП. Второ, такива пари през живота си. Аз не мога да си представя, че има на едно място някъде. Да. Второто, никога... И двата пъти, когато съм пял за различни партии, било преди всичко в личностна основа. Единия път беше близостта ми, обаянието ми към Жан Виденов. Това беше преди много години. Жан Виденов? Да. И сега приятелството ми с Цветанов ме доведе в ГЕРБ. И оттам нататък мога да кажа, че не е само то. Аз съм впечатлен от хората в тая партия. Познавам много-много хора от кметовете, от редовите членове. А искал ли си ти да се кандидатираш някога? Имал съм предложение, но не искам да ги конкретизирам. Просто смятам, че това, което правя, е единственото, което бих правил до края на живота си като професия. Но не се знае. Никога не се знае. Не, не знае се. 30 ноември. Може с нещо друго леко да се занимавам, да ми помага, но музиката ще бъде винаги на първо място в работата и живота ми. 30 ноември, нали така? 30 ноември от 19:30 часа чакам моите почитатели. На теб ще дам покана, надявам се този път да дойдеш. Този път ще дойда. Добре, обещаваш. Обещавам. В името на Веско Маринов. Благодаря ти много. Познаваш ли Миро Любаванатова? Възхищавам се. От много години я следя. Нейните предавания са винаги били така. Имаш шанса да я поканиш на концерта си. Да ходим двете. Сега ще изчакам, ще се запознаем тогава. Ще го направим. Добре, Веско, благодаря.